от Адам Смит. Той подава за Джермейн Дефо. Добра работа на Фабрегас. След това е изстрел към вратата на Уили Кабаеро. Не успява обаче Дан Гослинг с по-слабе си ляв крак да намери очертанията на вратата на човека, който пристигна на Станфорд Бридж от Етихад това лято със свободен трансфер, след като пък резервният страж на Тибо Куртуа през миналата или така наречения Карабао Къп. Кенеди, добро подаване за Сес Фабрегас, възможност за испанеца. Той подава за Вилиан и 1-0 за Челси. 13-та минута, сините от Лондон са напред в резултата. Невероятна комбинация за хората на Антонио Конте. Поредната асистенция на Сеск Фабрегас в английския футбол е факт. Този път за Вилиан. Всичко тръгна от чудесното подаване на Бачуай. Просто петичката, която Кенеди след това направи, свари неподготвена отбраната на Борнемута. Тя не предполагаше, че Фабрегас по този начин ще се вреже в наказателното поле на гостите. А от там нататък вече бе много трудно да бъдат покрити опциите пред Фабрегас, защото той можеше и да шутира. Виждате, че до Вилен имаше още един играч, който бе готов да играе с топката. В крайна сметка бразилецът го направи и то отново се разписва този път срещу Борнемут в турнира за купата на лигатното поле, дублиран от Давиде Запакоста. Запакоста за Бачуай, който се разминава с топката. Имаше намеса там и от бранител на Борнемут. Много добра атака за Челси. Тима не владее чак толкова много топката, не създава много опасности, много рязко изостря своята игра и много раз дори едно попадение във вратата на Карабах. Сега обаче Миши Бачуа изстреля белгиеца. Блокирана е топката, след това е удар именно над Запакоста и той е блокиран. Гари Кейхил извън наказателното поле над вратата на Артур Боруц. Само един удар беше отправил Челси за близо половин час на Станфорд Бридж. Сега в рамките на няколко секунди видяхме цели три удара. Първо на Бачуай, след това над Запакоста, а накрая и на Гари Кейхил. Много трудно изпълнение от англичан. Båda tittar på bollen och så kolliderar de. Tidigare Fluminense-spelaren har dessutom varit på lån till Watford. Liga Cup-kvartsfinal har aldrig gått vidare till semifinal. 14-15 föll de i kvartsfinal mot Liverpool. Rata söker ny position, bollen tillbaka till Fabregas, men han har inte lyckats med någonting idag, så att varför skulle han lyckas med det där? Istället kan det bli ett kontringsläge för Bournemouth och Fraser. Fraser på utsidan kommer han springande Gosling. Fraser till Ibe. Ibe skjuter. Det var det bästa av avsluten hittills som Bournemouth har haft. Tung skott av Jordan Ibe. Tjusigt. Mål innan det här är över. Det är Cahill, Hazard, vad gör han åt det här då? Kennedy, tappar balansen! Callum Wilson och Cahill har ute till ett inkast. Jo då, det finns definitivt möjligheter att skapa någonting. Intressant att se hur lång stopptid det blir. Långt inkast att vänta från Steve Cook. Halkar lite grann och Morata ligger under. Distinkt och 1-1.
Det luktar övertid på Stamford Bridge. För en Newcastle-spelaren Dan Gosling. Titta här! Titta här! Titta där! Och Morata! Det är inte möjligt! Jo, det är det! Morata! När vi går och väntar på övertid. Eminent framspelare av Hazard. Chelsea avgör! Och vilken avslutning på den här ligacupkvartsfinalen! Morata! Morata!